Kopy si jsou prostý. Ale grať tebe! Katý, kasi. Vasko! Nehlavu! Ne! Niš tu reto stiga. Vasko, личката нещо викаше. Е, тук личе. Това се ще изтинеш, види се капиорка. Да? Утре там. Да. Тиче, е много студено, бе, брат. А, не. Ице, какво да не тренират? Не, не. Ми там, то там е по-добре, ако питаш ме. Тук е много мек и... Там е, си е перфектен. А? Да, да. Ма не, там е по-добре сигурност и гитарена е по-добре. Аз сутринта, като дех тук, беше помръзнал тук, оттам нямаш нищо. Еми да. Така е. Еми то няма да вали, принципно. Не го дадат да вали. Ей,
Liče, jenom oni osme. Jenom oni osme. Ja s nežinom razliku, tako će. Vrvi na sonce, pa ti da. Ko praviš tuka na imota razdara? А? Да, да. Но той май беше усетил го. Кой? Ето го там, от една страна долу при Лугия. Станката Димитров, от другия врата. Еми ето го там, де, с шубата. При Лугия долу. Да, не знам. Знам нещо да не има проблеми. Не мога да отговоря. Може и така да стане, да. Може единия да пази днеска, утре другия. Не знам, не мога ти отговоря. Внимай, че там губяват. Вчера на Лучов, факт 20 кинта. Еми да, аз им казах, викам, вижте, викам да съберете нещо, че е срамота. Нищо не тъф! Да,
Bravo Lobo! Аренетов! Ау! Браво, Ретов! Тут на кубици. Тут на кубици. Качива ми са на гърба, човек. Ами ако трябваше съм горе... Браво, Крис! Браво, Кристиане, браво! Пусти, бе! Дай Крис, санци! Засада ли, бе? Е, нищо, браво! Браво, Крис! Шофер, има време, бе. Като почнат мачовете, ще има ги. Аз сменя с цифрите. Беше контрола това, Иван. Кое? За кое говорим? Ма тия са двама в центъра. Баш в центъра. Малкия ли бе? То малкия. Е, малкия, то е от Пловдив. А? От Асеновец е... Да. Не. Капитана на Асеновец е 90-ти номер гъщи. Е, сега в центъра. Да. Е, това, да. Това е капитана на Асеновград. Спокойно!
Thank you.